Абе, от кога това да си възпитан се приема за вид слабост, бе? В смисъл, кога стана така, че влизаш някъде и кажеш добър ден и те гледат странно. Благодариш им, все едно си направил нещо необичайно. Извиниш се, когато сгрешиш, все едно си им длъжен. Изчакаш някой възрастен, направиш път, не се буташ, не крещиш, не свириш, не се държиш нагло. Веднага ти си будала, ти си балък, ти си глупак и ще се качат на главата. Ама чакайте малко, бе. Много по-лесно е, много по-елементарно, много по-повърхностно, обидно и първобитно е да се държиш като простак. Но не, ти трябва да се срамуваш от това, естествено. И после чуем хората, защо със всеки ден стават все по-нервни, все по-агресивни, все по-арогантни, все по-злобни и завистливи. То не е защото няма любезни умни хора, а защото стана така, че елементарното поведение, уважение вече се приема за вид недостатък. Ама ще ви кажа едно, не е слабост това да си възпитан. Слабост е да не можеш да контролираш своето поведение, когато другия го прави.